Здравейте, днес ще правим експерименти в нашото шоу. Значи ще ни трябва язда, яйца, капачка, вода, малко цементна прах и соли за вана. Значи взимаме и слагаме вътре малко вода. Може малко. Айде, я шаша. Сега сипим малко ароматизирани камъчета и ще го направим наш собствен парфюм. Да. Сипваме няколко и наблюдавайте И те ще си как водата се осветява. Къде ми е бъркалката? няма и бъркалка. Малко ме пускаме. Добре, ето слагаме още малко камъчета. И тук вътре ще направим нашия парфюм. Изсипваме розовата смес. И точно. И вуаля! Чакай сега. Ето вижте. Дай да се пръсна. Пръсна идеално. Дай да можеш да помериш те. Това е нашия парфюм. Де вуаля! Направете си го сами вкъщи. И благодарим, че ни гледахте. Чао! Чао!